Преди да видите следващия видеоматериал, да ви кажа какво има и в студиото пред нас, не знам дали се вижда. Това са Стефан Бакалов, началник отдел в митницата на летище София, гост и ни е донесъл. Какво е това? Всъщност това... Това са различни мостри от тъй наречените дизайнерски наркотици или новите синтетични наркотици, които са амфетаминоподобни. Това са наркотици, които са опасни, закона не ги забранява в момента и се продават в интернет, защото се развиват постоянно различни и нови, така ли? Не е точно така. Значи някои от тях или повечето от тях успяваме са в тъй наречени забранителни списък. След малко ще говорим за този списък, да. Защото имаме пореден случай на младежи, в случая 8 младежи от Русе, настанени в психиатрия, защото са получили изключително тежки разстройства и дори агресивни прояви, след като са пушили от опасен чай. Всъщност това го смесват с Есунва. Ще покажем какво им се е случило обаче и защо отново правим темата. Декември 2015 година. Само за месец 18 ученика влизат в психодиспансера в Русе след употреба на опасна марихуана. Всички ти млади хора бяха приети при нас след много тежки разрушителни действия. Момиче беше съборило бюро, маса, беше го направило на трески и се беше нахвърлила върху баща си. Едното момче беше нещо така ужасно, опита се да нападне майка си с нож. Изследванията са категорични. Употребили са марихуана. При така наречената мека дрога обаче, ефектът е весело, а не агресивно поведение. Не е типично поведение на хора, които употребяват марихуана. И затова ние смятаме, че има някакви примеси. Учениците наричат опасните цигари чай и се ги купуват за по 5-10 лева. Наркозависимите разказват, че дилерите са навсякъде. Излизаш дори по центъра от часовника до халите, примерно вече имаш марихуана. Днешната за младеж почва от 12-13 години и даже метамфетамин да взема. Може ли от една проста марихуана да изпадаш в кома? Казаха, че са я купили от Румъния. Дали е така, не знам. Предполагам, че полицията прави проби на тези неща. Случаят в Русе не е изолиран и проблеми с новата дрога има в цялата страна. В София в края на октомври 3 деца бяха приети в болница, след като бяха пушили подобен чай. Месец по-късно 10-класничка в Шумен изпадна в кома след смесване на въпросния чай с алкохол. Това, което ни каза Стефан Бакалов, пак да ви го представя, началник отдела на митницата на летище София, който ежедневно се сблъсква с подобни пратки. Те са и по магазините в София и не само в София. Ни каза, това е страшно, аз ще цитирам, извинявайте, вие ще довършите, това е страшно, защото може да умреш от първата доза. Да, точно така. Разликата между добре познатите наркотици, кокаин, амфетамини и марихуана и тези нови синтетични наркотици, че тук още първото взимане може да доведе до летален изход или много често децата, които използват за първи път тези наркотици, получават инсулт или се парализират за цял живот. Почвате с децата, които така някак си приемаме от началото на нашия разговор, да, че има тинейджер... много деца, които си го купуват. Откъде го купуват? Най-вече, естествено, може да си го купат и от улицата някой път, но могат да си го купат и от интернет. Това е другата разлика. В репортаж на Вероника Димитрова пред няколко месеца ние показахме това нагледно. Да. Това става изключително лесно. Стотици сайтове има, уебсайтове, през които може да си купиш. Помнете, защо това се допуска от държавата, която има огромен ресурс за борба с престъпността. На пари поне. Тук няма да се съгласа с вас, че се допуска от държавата, тъй като това в момента е проблем в целия свят. Изключително сериозен. Много трудно се достига до залавянето на такава пратка, тъй като сайтовете, през които се поръчват, хората, които се опитват да си поръчат, те минават през криптирани криптирани софтуер през криптиран... Крият се и са гъвкави, така ли? Да. Значи, самия IP адрес се клонира на около 100 IP адреса. И много трудно може да се... Дайте тогава да разчитаме на себе си, да покажем на учениците, да, които гледат, да, защо и кое е опасно и ако някой им го предложи, защо да не го вземат, ама не като чичковци и лелки да им говорим, а да им обясним точно едно по едно какво е това. Прилича на подправка от шкафчето на баба ви, обаче какво е? Самите опаковки са много атрактивни, поради естествено това е търговската цел. По-бързо да достигат до младите хора. Да казваме, което е опасно. Инсулт може да получите. Това казвате. Разбира се, да. Най-различни рискови ситуации се случват с тези наркотици. Нямат нищо общо с добре познати. Смесват се. Защо се наричат чай? Защото се смесват с тази билка. Обикновената билка дамяна. Това е най-безобидната билка дамяна, която при смесването с това вещество... Така изглеждат. Да. Въпросното вещество, това, което може да убие. Въпросните вещества са около 700 вида вече.
всяка седмица, докато ние сега с вас си говорим, може би в момента... Докато гледат ученици и деца, в момента искам да знаят защо, от кое могат да получат инсулт и да са абсолютно наясно, че това, което си мисля, че ще ги развесели, може да ги убие. Не им го казва. Със сигурност няма да ги развесели. Това, че се нарича билка или трева, това не значи, че има нещо общо дори с канабиса. Няма нищо общо с канабиса. Кое какво познатия. Какво е? Всичките са те наречения синтетичен канабис. Просто имат различни търговски наименования. Няколко тези 700 вида. Само едно уточнение, преди да продължим разговора. Вчера се поинтересувахме, помните, едно момиче, за което имаше съмнение, че е пушило ето тази комбинация, изпадна в кома. Преди около месец и половина ви разказахме нейната история. Под непотвърдена информация, тя продължава да е в кома. Това е добавка само към... Да. Казвали сте ни в предишни участия, че някои вещества са толкова силни, че дори има случай на служител, който изпуска веществото е така на земята, заради дишането да настъпи проблем. Преди половин година имахме случай с наш колега, който при проверката на една пратка намира около 1 кг бяло прахообразно вещество. При отварянето, за да го тества, тъй като това беше сложено в блажна боя, в варел с блажна боя, самото пликче беше хлъзгаво, се разкъсва и част от веществото полепва по носа му. Съвсем малко? Не съвсем малко, но достатъчно, за да го... Колегата беше 2 дена в болница и за докторите самите негови симптоми бяха доста непознати, тъй като ни първо трябваше в рамките на 1-2 да установим какво е веществото, което първото нещо, това направихме, за да знаем как да се... Нещо безобидно. Това вещество беше АБ Чиминака, което беше непознато изобщо за нас. Към онзи момент. Към онзи момент, да. И какво? Тук в репортажа чухме, че прояви на агресия имало. Едното момче с нож, кое предизвиква тази агресия? Тази синтетика, значи същото се случи с колегата. Той имаше паник атака, сърдечни проблеми, след което имаше сериозна агресия, объркване, сериозно объркване. В един момент даже не познаваше. Така че как изглежда тази симптоми, агресия? Агресията, физическа агресия, която може да бъде много деструктивна и опасна. Буйства ли? Буйства, да. Имате ли нещо, за което са лекувани в психиатрия и част от тези 18 младежи, за които ви разказахме в Русе? Имате ли нещо като справка какви суми получават онези, които продават, поне на територията на България, тези синтетични убийци? Такава справка нямаме, но най-общо ще ви кажа, за да добиете представа. Това, което сте залавили, може би? Да, 1 кг синтетичен канабис в интернет струва $1000. С доставката да стане $1100. От 1 кг се правят около 10 000 дози. Всяка една доза струва между 30 и 50 лева. Представете си каква е печалбата. Много по-голяма, отколкото дори и кокаин. Колко струва една такава доза? Между 30 и 50 лева. Ето такова. Това е за една доза еднократна употреба. А в момента това, ако си го имам вкъщи, грозили ме някакво наказание? В какъв списък е това вещество тук вътре? Защото сигурно има някой, който си го е купил, както вие разполагате. Тези синтетични наркотици се появиха на пазара в България 2010 година. Това благодарение на медиите и на законодателя успяхме по най-бърз начин да вкараме много от веществата в забранителния списък. Затова, ако веществото към момента е забранено, няма никакъв проблем да има наказателно преследване. Mm-hmm. Дори обаче и да не е забранено, ние ги конфискуваме. Намираме начин и ги конфискуваме. Може ли един въпрос? Вие откривате такива пратки на летището, тук на митницата в София. По суша не е ли по-лесно да се прекарат такива вещества? Там знам, че с кучета евентуално откриват наркотици. Кучетата изобщо обучени ли са да откриват новите наркотици, новите убийци? Много добър въпрос. Кучетата се обучават на различни видове наркотици, но е изключително трудно да се обучат кучетата на всички видове наркотици. Часовщите са 700. Да, затова ние се стараеме да обучаваме кучетата да се адаптират към съвременните, актуалните наркотици. Нашите кучета на летището в момента се обучават към някои видове синтетични наркотици и то доста добре се справят. Що се отнася до сухопътните граници, там трафика на наркотици е малко по-различен. За сега има единични констатирани случаи на такъв тип трафик. Общо взето, аз ви казах преди малко, че този трафик се обуславя... Един автомобил да вкараме 1 кг от това и след това да стане милионер. Генезиса на този вид трафик е, че това се произвежда в Китай, съответно се пласира по интернет,
съответно, след като се пласира по интернет, пратката трябва да дойде по въздушен път. За това е по-лесно. Не, че е невъзможно да дойде, но това обославя типа на трафик. Ясно. Тоест, при вас и затова при вас по-често се залагат такива... Възможно е да се случи навсякъде, разбира се. Замислях се за ситуация, в която някой лежеше за цигара, голямата дискусия, а пък някой може да печели огромни суми, казвате по-големи от кокаина, ако разпространява безнаказано това нещо, защото не може да, законодателството не може да догони изобретателността на... За това къв да е призва? Той даже не е към законодателя, по-скоро към самите потребители. Това може призива... да ви убие, освен да ви престрасти, да ви взима много пари. Да, призива е към всички, към родители, към децата най-вече, защото децата трябва да са много сензитивни и да не са толкова довършиви, което е типично за тях, за съжаление. Инсулт може да ви убие заради поглъщане на една доза дори чай, както ви обясняват, че е много газарско да пушите чай. Така ли? За съжаление, да. 8 младежи от Русе бяха повод за... На финала най-изобретателните превозвачи на такава дрога при вас, които сте залавяли? Ами, в началото те наречените превозвачи, както казвате вие, бяха чужденци, но към днешна дата вече започнаха и българи да се занимават с такъв тип трафик. Маскират го доста умело, но в интерес на истината, рано или късно ние успяваме да пресечеме тези опити. Да кажем, че все пак е въпрос на лично решение. Нали, зависимостта е проблем, говорили сме, но за да се подадеш на тази зависимост, има един момент винаги на лично решение. В единия етикет, в едната опаковка, след като пише ароматен тамян, да не се продава на лица под 18 години, да не се консумира от човека. За кого го продава тази ароматен тамян? За неговите любимци. Това сме иззели от магазини, които вече затворихме, така че... А те така са имитирали, че правят нещо законно или че не го продават за човека. Да, аз мисля, че този разговор трябваше да се състои и ще го продължим. И аз ви благодарим. Това е мефедрон. Синтетичен катинон. Което? Което е нещо подобно на амфетамин и на кокаин. Тъй като вече синтетичните наркотици заместват хероин, кокаин, амфетамин и абсолютно всичко. И ще ги изместят рано или късно. Благодаря ви много за това. Още теми след малко в Здравей България.